тази тройка на големите състезания. Да, така е, борят се и в индивидуалното, и в ансамблите. Ето и самата Шрам, която става все по-убедителна и уверена от сезон на сезон. Има интересен стил на игра. Да, тя прави изключително трудни неща. Изключително динамична, но нека да проследим нейното съчетание след. Прекрасно впечатление. Ще получи висока оценка.